Здравейте! Ставката на ДДС за ресторантьорските и кетеринг услугите, книгите, учебниците и бебешките храни и пелени падна окончателно от 20 на 9%. Намалението влиза в сила от 1 юли тази година и ще важи временно до края на 2021. Промените са факт, въпреки сериозната съпротива на финансовия министър Владислав Горанов и председателя на бюджетната комисия в парламента Менда Стоянова. И докато в родния парламент депутатите спориха кой сектор от икономиката заслужава по-ниска ставка на косвения данък, който води до най-много приходи в хазната, Европейската централна банка обяви през седмицата, че България не е готова за еврозоната. Ръстът на инфлацията в страната е по-висок от критерия на Европейската централна банка, а законодателството не съответства на всички изисквания за независимост на Централната банка, за забрана на парично финансиране и за правна интеграция в евросистемата. Време е разговорът за икономика и бизнес да започне. България продължава да печели позиции на световните пазари. Износът на родните фирми и филиалите на международните компании у нас е нараснал с 0,6% през миналата година спрямо 2018 и възлиза на 33,9 милиарда щатски долара. Страната ни е сред първенците по експорт на патешко месо, рапица, руди и благородни метали. През 2019 година бизнесът е осъществил износ за 218 държави и територии. Повече ще научим сега от Веселин Илиев, главен директор външно-икономическо сътрудничество в Българската стопанска камара. Здравейте! Добър ден на вас и на вашите зрители. За къде изнасяме този патешки черен дроб? Че сме сред първенците и рапица и консервиране. Изненада Франция. За Франция. Основно. Франция не е ли, ако ние сме на второ място, Франция не е ли на първо? Или са да, на трето? Като изнася по-малки количества, просто го проработва и така го продава. И френският патешки дроб е световно известен, българският не е. Тоест, френският патешки дроб е български патешки дроб. Не само, и унгарски. Така, преопакован или преработен френски, по някакъв начин? Преработва се, разбира се, има различни термични процеси, подправки и така нататък. Но и преопаковането също е процес, който не бива да се подценява, тъй като това е стока, която много лесно подлежи на разваляне. Тоест, българските фирми защо не могат да достигнат френския износ? Защото никой не би си купил български патешки черен дроб, повечето искат да си купуват френски или нямат технологиите, които имат французите? Много, много хубав въпрос. Страхувам се, че това е тема на отделно предаване, но ще го загатна. Няколко са факторите, в основата на които, според мен, лежат управленските умения на българските предприемачи. За съжаление, голяма част от българските предприемачи много често са много добри производственици, правят страхотен продукт и не веднъж не се сблъскали с това, казват, ето аз имам страхотен продукт, а пък не мога да го продавам, да кажем, във Франция или в Германия. Какво куца? Защо? Маркетинга, рекламата, какво куца? Да. Много често ние произвеждаме без да имаме визията за пазара. Какво търси пазара, какво бихме могли да задоволим някаква ниша. И разчитаме на това, че правим продукт, който е много хубав и на ниска себестойност. И да, ама не. И все повече трябва да се търси добавената стойност, която носи пазар. Тоест това, което развитие. Реално французите правят, е те добавят стойност на българския патешки черен дроб. Така е. И не само за български патешки черен дроб. Да, и за други продукти. За много, много други сега, продукти, за понеже, съжаление. Понеже вече започнахме разговора наобратно, така както беше планиран, в предварителния разговор казахте нещо много интересно. Всъщност, статистиката какво сочи, че сме също сред водещите износители на руди и благородни метали, нали така? Руди и концентрати, от благородни метали и на благородни метали, злато. Злато заради концесията в Челопеч. Не само. Челопеч. Преди 10 години се смени собствеността на най-големия медодобивен комбинат в България и веднага бяха инвестирани много средства в подобряване на процеса за рафинерии и България изведнъж стана втори износител на злато в Европейския съюз след Швеция. Говорите за едно предприятие в Панагюрище, предполагам. Да.
Обаче, въпросът е за къде ги изнасяме тези руди и концентрати от благородни метали? Намибия. Защо Намибия? Според българската статистика за Германия, немската статистика не отчита внос от България, а ние, следейки потоците, стигнахме до извода, че отиват до Намибия. А защо Намибия? Защото там са по-ниски екологичните и социалните стандарти на производство. При нас ще бъде много по-скъпо извличането на това остатъчно злато, което е в тези концентрати, отколкото в държава като Намибия. И там отиват рудите и концентратите от благородни метали. Добре, да започнем от начало. На какво се дължи рекорда, който казахме в началото, че износа на България през 2019 е стигнал близо 34 милиарда долара. На повече продукция ли се дължи или на нови търговски партньори? И двете, но основната тежест е върху повече продукция на електроника, електротехника и машиностроене, които за последните години един много сериозен възходящ тренд показват. И то не е само за 2-3 години, да кажем, примерно от около 15 години насам. Техният тренд е стабилен. При машиностроението имаше едно леко колебание преди 3-4 години, но над 5-6% годишен ръст. И те успяха да изместят горива, металамет и така нататък. Това е за мен е положителна новина, тъй като се увеличава дела на тези стоки с по-висока добавена стойност, които България предоставя на глобалните пазари. Добре, можем да видим всъщност на каква е статистиката за износа на България през 2019 година. 34 милиарда долара почти, както казахме, 60-то място сред всички износители в света и 20-та позиция в Европейския съюз. Има ли ръст през 2019 спрямо 2018 година на тези позиции? 60-то място и 20-то място в Европейския съюз. 2018 бяхме на 64-то място. Тоест 2019-та българския бизнес се представя по-добре. Така, като цяло. Що се отнася до Европейския съюз, за съжаление, доста по-малки по размер, по население и като трудов ресурс държави, като Словакия и дори Словения, имат по-голям износ от България. На какво се дължи това? По-висока добавена стойност. По-висока. Това, за което говорихме в началото. За съжаление. Успяват патешкия си черен дроб да си го продадат с словенски етикет. 4 години работих в Словения и видях начина по който там се работи, произвежда, продава с акцент към пазара. Те тръгват от пазара, за да произведат някакъв продукт. Докато при нас е обратното. Произвеждаме продукт и го търсим пазар. Добре, споменахме Намибия, която обаче не е от основните търговски партньори на българския бизнес. Основните са Германия, Румъния, Италия, Турция и Гърция. Какво толкова изнасяме към тези държави, че те са ни основните търговски партньори? За различните държави е различно. Германия ми се ще да отбележа в този контекст. Всъщност, най-напред, до миналата година, до 2018 година, първите 7 експортни пазара на България, Германия, Румъния, Италия, Гърция, Франция, Белгия и Турция, с всички тях България имаше положителен търговски баланс. Това е забележителен факт. Когато контактувам с чуждестранни партньори и стигнем до такива детайли в нашите разговори, те се впечатляват от това. Германия вече трета-четвърта година имаме положителен търговски баланс. Знаете, че самата Германия има най-голямото положително търговско салдо в света. Т.е. сравнимо с китайското. Китай може би ще изпревари. И въпреки това, българските фирми успяват да изнасят повече продукция за Германия, отколкото германските внасят в България. Да. И то почти половин милиард е разликата в долари. Това, което изнасяме, са основно възли, агрегати, машини, роботи, които се вграждат в немски изделия. Софтуер много. Софтуер за индустриални цели или за управление на локомотиви, например. В машините на Siemens има български софтуер, който им позволява да маневрират без машинист в района на гарите. Добре, като ви слушам,
износа на България е рекорден. Страната ни през последните години с основните си търговски външно-икономически партньори има положителен баланс. Изнасяме за Германия повече отколкото внасяме от най-голямата икономика в Европейския съюз. Много пъти сме си говорили, а и клишето е вярно, че износът е моторът на българската икономика. Ако ситуацията в износа изглежда толкова, позволете ми да я нарека розова, защо ситуацията не е такава в цялата българска икономика? Розова изглежда ситуацията в износа, гледайки тези числа, които говорим с вас. Добре, ако свалим розовите очила, какво ще видим? Ами, например, Словакия не изнася нито горива, нито метали, нито химикали в сурови форми. Словакия изнася завършени или полуготови продукти. Словакия е, не знам дали има 5 милиона души население, този порядък, има над 3 пъти по-голям износ от българския. Сега, понеже имаме данните за дяла от световния пазар, вече говорихме за патишкия черен дроб, който има най-висок дял. Консервирани череши, рапица и семена от кориандър. Кажете ми за консервираните череши, какви са тези консервирани череши, които изнасят толкова много българските фирми, че имат 16% дял от световния пазар? Всъщност това се дължи на италиански предприемачи, които от години вече контролират този пазар в България, на суровите череши. Те докарват в България варели с сироп, захар и някакви консерванти. Черешите, още като се берат, се слагат в тези варели, запечатват се и заминават за Италия. И там вече е последващата преработка. Тоест, при положение, че изнасяме продукт с толкова ниска добавена стойност, това, че имаме такъв голям дял, означава, че наистина продуктът ни е много добър и има потенциал При същите количества да постигне много повече, ако всъщност, е по-завършено. После този продукт връща ли се под някаква форма в България? Да, обикновено тези варели отиват в Италия, около над 60% и още 30% в Австрия. Там се преопаковат за нуждите на сладкарската индустрия, в големи опаковки, за нуждата на производството на торти и сладкиши и в малки разфасовки, които ние виждаме в магазините да се продават. Хубавата новина е, че вече има и български фирми, които предлагат такива бурканчета или по-малки опаковки за директна консумация, докато при няколко години бяха предимно австрийски. Добре, нека да завършим по този начин с хубавата новина. Благодаря ви за този разговор. Веселин Илиев, директор главен на външно-икономическо сътрудничество в Българската стопанска камара. Ние продължаваме след минути с още една интересна тема за винопроизводителите и какво ще им донесе това, че ДДС-то за тях не падна. Останете с нас.